Вие сте с борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Здравейте! Измина един месец от момента, когато цените на основните растителни масла на международните и представителните регионални пазари подновиха възходящия тренд. Напоследък обаче темпото на поскъпването им на европейския пазар рязко се засили, провокирано от галопиращото поскъпване на палмовото масло и рапичното масло. Анализаторите споделят пред Reuters, цитирани от SinorBG, че през миналата седмица цената на палмовото масло на малайзийската борса е скочила с 10,2% и на 8 октомври тя достигна рекордните 1200 долара за тон. Вълната от спекулативни покупки на борсови контракти според водещите експерти беше предизвикана от увеличеното експортно търсене на фона на стопяване на наличностите в страната. Оперативните данни фиксират увеличение на износа на палмово масло от Малайзия през септември с 35-40% до 1,6 милиона тона. В доклада си от 5 октомври най-авторитетното в бранша германско аналитично издание Oil World акцентира и върху рязкото увеличение на износа и на индонезийско палмово масло. Oil World посочва статистика за август 2021 година рекордни 3,6 милиона тона, с 1,4 милиона тона повече в сравнение с август 2020 година. Поради намалените вътрешни ресурси, Индонезия през септември редуцира износа до 2,24 милиона тона, което пренасочи търсенето към малайзийския пазар. Търговците споделят, че производството на палмово масло в Индонезия, най-големия производител в света, спадна през септември поради дъждовни бури и наводнения, което затрудни прибирането на реколтата и то точно в разгара на производствения сезон. Драстичното поскъпване на палмовото масло в значителна степен подсили позитивния потенциал на фундаменталните балансови фактори в рапичния комплекс. Напрегнатият баланс на тази също широко използвана за производството на биодизел култура беше основната причина за стремителното поскъпване на рапичното семе и рапичното масло. Котировките на рапичното масло в Ротердам се изстреляха стремително нагоре до 1820-1850 щатски долара в близката позиция на 6 октомври, най-високата цена регистрирана някога и рязко над нивото от около 1400 долара, регистрирано само преди месец, като през последните 12 месеца цените на рапичното масло почти се удвоиха, констатираха от Oil World. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с нашата програма.